Хайде да си направим една пъстра здравословна салатка. Започваме с нарязване на зелето, което, както знаете, е с малко калории и с много високо съдържание на фибри. Нарязвам го по начина, който показвам. След това преминаваме към настръгването на морковите, като за целта използвам 4 моркова. Цвеклото след това. И ето така изглежда салатката към този момент. Към нахута от консерва добавяме една лъжичка зехтин, приправки сол, черен пипер и червен, както и една лъжичка тахан, като разбъркваме много добре. Слагаме го на фурната за 20 минути на 180 градуса, като докато се пече нахута, приготвяме останалите здравословни и нискокалорични продукти. Както знаете, карфиола е с много ниско съдържание на калории. Аз предпочитам да го чупя по този начин. Нарязваме магданоза и продължаваме с дресинга, като аз го приготвям 50 мл зехтин, една супена лъжичка сол, настръгваме една скелетка чесън, изсисквам един лимон и това е. Разклащам много добре да се хомогенизира и съхранявам в хладилник. Като желаящите могат да добавят една лъжичка мед, което омекотява вкуса. Добавяме нахута. Както виждате, съм добавила и киноа. Количеството киноа, което сложих да се вари, беше такова, като получих 2 такива купички. Може да сервирате салатата отделно като салата или като гарнитура за различни ястия.